те задушава с миризма на готвено. Живееш стъклен дом без право на етажна собственост. Искаш да мяташ камъни, но не можем да ти отречем, че ти си снощен, на блока ти е сутрешен. Иначе си кротък като кученце, като всеки революционер, който отрезне. 7 часа разлика има само между живото агне и това дече го ръфваме с ракия попладне. Салатата 4-4-2, матча от 6, хладилника бъркаш се едно ще хванеш крадец, но пред телевизора си вече под домашен арест. И не има смисъл да те питам точно как ти харесва. Молове и лимузини, побелели синовци, льоловци, дет се молиш денем да ги стигне геноцид. Но след 6 часа вече си се укротил, не си дава сметчица, че нямаш нищо против. О и аз, само че с 10 литра тротил, спецефекти имам страшни, ако ще снимате филм. Нека епизода излезне, по-добре с тях отколкото без тях. Най-добре без мен, зле. За да познаеш, че си е наше, не можеш да ги гледаш. За да ги гледаш, даже продуцентите си правят бавка с вас. Бих ги оставил да пообикаляте пеша в Кавказ, преди да отвържа овчарката по тия газарчета. Ма ха-ха-ха. Запишете си каква шега. Спагети опера, брадър, тъмън мерси. В нашите сериали поне говорят на български. Значи това е новия ни пантеон. Ще завладееме Македония със стъклен дом. Нищо, че камбата е лабилен, Дания е ревлю, а Бусана Касабова е на кафево. Гледайте последния епизод, аре да има реклами на бижута и на ресторант за бързо хранене. Деликатно вкарам сцена, в която някой си бърша устата и логото му остава по мустаците. На заден план от екрана се носи някакво друго послание. Така че браво, пичове, похвата ви е правилен. Заплаха за подрастващи, сериал от плата като каменчо в кревата. Кога почна, кога свърши, така и не разбрах, отиде си лятото. Мръсна путко, дошли сме да обидиме някого. Ще си го изкараме на кухите лейки, за да се наядем и да го поизбухнаме с рейтинг. На подприкритие мог да бъда абсолютен фен, ако главният герой не ме гледаше като теле. И ако убият съни в някой епизод, минджа е възпалена, бате дай ми ефизол. Добре, че Попа, Иво и Джаро закрепят сюжета, че иначе чимбери с паца и секс с крушета. А сега се сета с всички рапери позори. По-зле сте с римите от гаджето на Зори. Еволата на момчето, дето го е изиграло. Аз не бих издържал на напрежението, браво. Принципно симпатизирам на Филип Аврамов, но сериала, в който участва нещо наистина срамно. Сеща си се, домашен арест, огромно лайно, сметни, двама мъже и половина, 1:1. Мани ги тия фристайли, шкода пишат сценарии. Мога да сцепа почти всички сериали, измислени от плитки връзкари. О, жлъчка, така ли? Арете ви им с един пример за реклама. Веднага ти давам един. Вечер пред вас суха е приятно на готвене. Супер якия край на един достоен работен ден. Прибираш се с единствената мисъл за биричка, а сем блатечки ти ровичка в хладилника. Без да казваш нищо го сграбчва за горната устна. С два пръста го изкарваш през балкона и пускаш. Не е хубаво да цапате между блоковите пространства, деца, но най-вече не цапайте душите си. На здраве! И между другото, всичко, което казах е плод на въображението ми. Моля ви, не ме обвинявайте. Аз само се ебавам. Некой да не се главу в гази, нали? Не.